Нападвате сме! Олеле, кога ни потушиха къщата? Зомбитата са били много бързи. Внимавай! Това знаеш ли къде? Знаеш ли кое е това място? Кое? Това е къщата на Хилбрайн. Не. Ние тук забравяме кой се дръжахме. О, не. Държахме се всички диаманти и неща там. Плюс още нещо. Забравяме, че направихме нещо тайно. Да. Херобрайн ни го е взел. Херобрайн е разрушил цялото. Да отидем там да го гледаме. Дай на мене. Диса, дай на мене твоите силни оръжия. Не. Тук е много старо. Взел го е. И е затрупал всичко. Всичко е като паднало. Човек! Тук има бесилка, виж, бесилка. Бесилка, той е обесил някой. Обесил е двама вилиджери. Те ни пазиха нещата. Тук имаше айрон големи. Къде са? Айрон големите, ето там са затрупани. Бързо да се махаме от тук. Да им свигнем, те не знаеш, че могат да чуят направо слушат. Те направо... О, виж как... Няма ги, убил ги. Не, там са. Ама са затрупани, няма как да... Те се отиха. О, не! Май, ще продължим след малко.